ето и нашата обещана салата по-кокарански. Представяме ви продуктите необходими за нейното приготовление. Значи започваме като стандартните продукти са краставица, маруля и лук. По желание репички, пресен задължително. Но какво, уважаеми зрители, е необходимо една кокаранска салата да притежава? Най-вече тя трябва да е направена на не повече от 2 км от квартал Кокаляне, който се намира на около 10 на км от София. Ето виждате, всеки един момент ще бъде завършена. Приближавам да видите отблизо как ще изглежда. Сами може да се видите, уважаеми зрители, в детайлността на нарязаните продукти и сами може да си представите с какво удоволствие ще бъдат изядени те от правещите я. И за снимащия не говоря. То е ясно. Може би спитате къде бяха измити тези прекрасни парченца зеленчуци. Вляво се намира чешмата на ловците, построена през 1974 година. Водата е ледено студена. Повече от 1 минута не може да се държите пръстите на нея. Ето чешмата. Дай, тук. Най-важната част – вкусяването на кокалянското произведение на кулинарното изкуство. Разбъркваме добре. Макар че, както се усеща, уважаеми зрители, на салата, колкото и добре да се бърка, тя винаги може да се доразбърка, защото непрекъснато в нея трябва да се добавят разни вкусители. Дали би било то сол, оцет, зехтин и каквото там се сетите. Прекъсваме за момент предаването, за да